Спираш ли го? Да. Като е само за V-Box. Сигурността на вашите пари. Да. Ето. На кого ли е тази фирма? Group for Security. Да. Тя е международна. Теле? Да. И навънка съм ги срещал със същото лого. Ето още. Сте чо? Трябва да кажа, че тези домино ще ги докарат. Те ще ги докарат до милион. Ооо, работа за горя. О, Джизус! И изтърваха ги. Митак, те само спираш на магистралата, тупваш им по един и изчезваме. Майко! Бах, тази кола нямаше край. Но пикапче го гледаш. Да! Всеки вади от някъде под седалки, зад седалки. Аз те ще ти представя си, това- това голям микробус, а това- какво още има в него, А това какво е това? Не гледай това. Добре. Още гледай. О, ми так, този чувал последния беше... Чакай, разкомпютирам. Това е от еонето ли? Он там не спират, мая. Да, кой е? И ви... Кой е това? Ти снимай парите. Снимам аз. Още има ли? Не. Ето е от задната седалка. Не, реши да се обличе. То с чувал, видя ли го последния? Видях го, много голям беше. То беше цяла мешка. Може да е монети. Нямаше може да ги вдигне, ако бяха монети.